3 реални ползи за физическото и психическо здраве от даването. Първо, полза за психическото здраве. Намаляне на хормоните на стреса. Повече спокойствие, повече вътрешен мир. Второ, даването и състрадателните постъпки са свързани с по-добра сърдечна дейност и по-ниско кръвно налягане. И така, трето, но не на последно място, по-добър имунен отговор. Положителните емоции от даването активират имунната система и тя е във възможно най-добрата форма и тогава няма сезон на болестите. Затова, както пише в книгата на книгите, давайте и ще ви се дава. Опитай и ти можеш. Но един въпрос. Какъв е твоя мотив да даваш? Давам за да получа или давам безкористно просто за самото даване? Пиши в коментарите.